Здравей, Ани! Ти имаш екип от вече колко души? Здравей, Искра! Имам екип от 15 човека в момента. Чудесно! А колко време ти отне, за да постигнеш това, което си постигнала до момента като бройка в екипа си и да стигнете изобщо заедно до това ниво, на което сте днес? Реших да направя това разрастване преди 2 години и в рамките на 2 години постигнахме екип от 15 човека за двата ми офиса, които отворих в този период в София и във Варна. Чудесно, звучи наистина като една много сериозна стъпка. Така като се върнеш сега назад във времето, кое в тези 2 години, в които така мащабно се разраснала, е било най-добрият ти ход или подход, за да се случат нещата? Ти знаеш, аз имам дългогодишен опит в сферата на недвижимите имоти. Вече 22 години съм на пазара. Рутината ми работа не позволяваше да намеря начина, по който да направя това разширение на бизнеса си. И за целта наех бизнес консултант. Заедно с него изработихме стандарти за работа на всички брокери, които ще дойдат при нас. Създадахме един микроклимат, който да може да работи по стандартите на брокерската ни професия. Чудесно. Значи твоят съвет е да се ползват услугите на професионалисти. Задължително. Чудесно. Добре, благодаря. А кое е едното нещо, което е твоята причина да си член на Арби? Едно е трудно да се каже, но подкрепям винаги идеята, когато вие сте организатори на нещо много велико, искате да създадете единен стандарт за работа в сферата на недвижимите имоти и да допринесете за израстването на професията брокер на по-високо ниво. Тоест професионално отношение, изключително много квалификации, обучения и етичност в работата на хората, които участват в този бизнес. Чудесно, много ти благодаря, Ани. И аз благодаря.